Не да вода наливала, дозбяла недо, на реката Гералия, дозбяла недо. Хляб се замесва с вода и песен. И когато месиш, трябва да имаш ведро настроение, защото всичко се предава, а приготвения хляб с любов се усеща. Българският хляб е по-вкусен от всичко на земята. И млякото, и гроздето ни е по-сладко в родния край. Мириса на хляба, вкусът на нашето детство. Ще го запазим за векове. Българските пити и погачи, колачета и баници съдържат само квасец, брашно, вода и сол. И затова по вкус и красота няма равен. От незапомнени времена хлябът е основната храна на българина. При създаването на хляб в миналото са влагани много пожелания за здраве и добър живот. В българската традиционна култура хлябът не е само обичайна ежедневна храна, но замесването на хлябове е съпровождало различните обреди, било за добро или лошо, за раждане или смърт. Има ли хляб на трапезата, около нея, която се е събрало семейството, то значи има още живот в къщата. Дори в старата българска поговорка «Никой не е по-голям от хляба» е вложена голяма мъдрост. От нея става ясно, че хляба е не само храна, а нещо повече. Когато се яде, човек трябва да се прекръсти, па тогава да яде. Грехота е да се изхвърля хляб, да се газят трохи. Пред хляба лоши думи не се изричат. Всеки един празник на българина е съпътстван от обреден хляб. В обредността на хлябовете е скрита дълбока символика, означаваща слънцето и оттам плодородието. Обредните хлябове се приготвят от най-чисто брашно. Ръжено, овесено, царевично и просено брашно за обреден хляб не се употребяват. Брашното се пресява през 3 сита копринени, като по този начин вече не е обикновено брашно, а се освещава. Замесва се с мълчана, цветна и неначената вода, донесена в бяло котле и затоплена на жив огън. Докато се месят хлябовете, момите и невестите пеят обредни песни. Замесеното тесто се слага на топло място, за да се вдигне, да втаса, след което по него се изписват шарки, орнаменти, фигури. Докато хлябовете втасват, се приготвя фурната, пещта. В нея се поставят сухи дърва, като се съблюдава огънят да гори равномерно и постоянно и не се допуска избояването на силен огън, който може да повреди и изгори хлябовете. Особено важно било при печенето да се запазят цялостни шарките и орнаментите. Обредните хлябове не могат да бъдат без шарка и за отделните празници има специални шарки, като всяка от тях носи своето символично значение. Чрез тях българската домакиня изразява народната вяра. Шарките показват какво се измолва – плодородие, сила, благоденствие, живот, здраве, веселие, любов. С една дума всеки обреден хляб с шарките си представлява една молитва, написана с тестени символични белези. Именно шарките дават значението на обредния хляб. Бъдни вечер. Почти при всички календарни обреди се приготвят хлябове. Особено много са за бъдни вечер. Приготвят се няколко вида хляб. Първият е наречен на самия празник и носи наименованието Богова пита, Богов хляб, Боговица, Боженица, Божичнек, Светец. Прикадяването на трапезата с благовонен тамян става именно поради присъствието на обредния хляб, върху който се пали свещ, така както се пали бъдникът в огнището. Характерната за него украса е кръстът и неговите разновидности – розета или цвете. Втория вид хляб е посветен на къщата и стопанството. На него обикновено се изобразява гумното, кошарата, добитъка, лозето и бъчвата. Това е питата за
бъдни вечер. В нея не се слагат нищо, никакви влажни неща. Тя трябва да бъде постна питка, така се нарича. Първо вземаме брашното и почваме и го пресяваме. Пресеяме питата, брашното, правиме една паяче и слагаме съвсем малко солчица и вземаме сладка водичка и започваме да замесваме. Всичко тиква. Точно така. Тестото толкова тя каза, колко пъти да го повтаряме. Додет пусне плюски. Тя ще ги удра 100 пъти. Задължително 100, ако се удари 99, няма да е точно. И задължително лъжица любов. Аз познам 120 пъти. Не 100, а 120. Сега откъсваме от тестото едно малко къще, което ще остане да се прави украсата отгоре на самата питка за бъдни вечер. Слагаме тестото, разплескваме питката. Украшенията ще бъдат колата, ръжена. Сега късаме къще и почваме да правиме колата на... Това е колата. Сега правиме това, което му казват палежни. Ралото е горе. Това палежни. Така. Така е малко закривеното. И тук отстрани правя една малка къщичка, която е къщата на семейството. Сега ще ти сложа и кокошката, там съм я сложила.
Без петел. Защото нашата къща петел нема. Къщичката. И сега тук ще направим едно пиленце. Там има едни зрънца, черти, перани. Едно малко пиленце. Така си го правя аз и така и то. И човчица да си има и всичко. Ето го. Така е. Така е. И ето му си ги учениците. На бъдни вечер най-старият човек в къщата чупи и раздава обредните хлябове, като повдига хляба над главата си с пожелание да растат нивите, житото или изнася хляба навън и кани Бога: ела Боже да вечеряме. Кравай. Третия вид хлябове са витите превити кравай с дупка в средата, които се даряват на коледарите. Тях ги замесват и украсяват момите и ги подаряват на своите избранници в коледната нощ. Като се умеси, вече са хубаво се измесва и тогава се реже на парчета, такива като за една битка. След като се умесат, започват така да се обработят. Това са краваите. След това зависи какво повече ще правиш и хубаво се оформят. Не е нищо такава сложно, но трябва да ти е хубаво тестото, да станат хубави, иначе и трябва да са наистина Празнична пита – сватбен кравай. Българската сватба се отличава с многочислеността и разнообразието на обредните хлябове. Правят се много обредни хлябове, за да има берекет в къщата. Хлябовете за сватба имат различни названия – погача, пита, кравай. Понеже питата е празнична и се приготвя се с много продукти, за да е богата годината. Обикновено са приготвили за Нова година. Минали са вече коледните пости, маята се разбива или квас, кой каквото има, не е съществено значение. В топло прясно мляко, във всяка къща го има. Така е. Да. Прибавя се и кисело мляко, също домашно квасено кисело мляко. Прибавяме сол, една ступена лъжица, олио, една-две ступени лъжици, колкото повече, толкова по-богата годината, и оцет. И вече започваме
брашното, докато придобие гъстота, да може да се меси. Като през това време, докато се бърка и след това меси, се мисли вече за новата година, какво ще донесе на къщата, в която се приготвя празничната пита. Всички празници майка е месила пити и баници. И оттам ми е любовта към питите и към баниците. И съм много щастлива, че както аз месих, сега и дъщерята с такава любов и тя меси. Тестото се меси, докато пусне мехури. Стане еластично, а за да е по-еластично, след замесването се удря 100 пъти. Задължително 100, ако се удари 99, няма да е точно. И задължително лъжица любов. Море двете дъски се строшише, така седе. Море двете дъски се строшише, море двете дъски се строшише, а па би волете потлашише. Море двете дъски се строшише, а па би волете потлашише. Хубаво се намазват с краве масло. Като я опитате готова, ще видите как е сочна и с аромат на краве масло. Нито свинска мас, нито олио, нито нещо модерно, само с краве масло. Тя просто поема аромата на кравето масло. Няма значение дали са разточени на еднаква... Да. Ето така. Да се поизвърши мъничко, че върви вода по мен. Така. Има някъде микрофон. Да, микрофончето да го... О, да. Да не побегнеш така. Последната кора. То се е пропуснало тестото от топлото мляко и много лесно се оформя. Еластично, жилаво. Удрено е 100 пъти. Задължително. И е станало още по-меко и еластично. Значи задължително по 100 пъти. Да, задължително. Ако стопанката се е изморила и няма сили да го удари 100 пъти, дава на стопанина да удра. Сега режем на 16 части. Така, първо на кръст. Така, още веднъж. Чия така ги правят на... Там, че не да ги зарежат като...
И отново се редят на кръст. Остава и с шарена сол, и с сирене. А децата пък обичат с мед. Може да се украси, кой каквато украса. Сега вече има и сусам, и мак. Но дори и с нищо да не се украси, просто е много вкусна. При сватба младоженците разчупват хляб и се захранват един друг, с което образно обявяват появата на нов дом, нов хляб в общността. За сватба се изпича и хляб във вид на пръстен, който символизира свещеността на бракосъчетанието. Трифон за Резан. Рано сутринта на празника стопанката омесва и опича хляб, който украсява с грозд и лист от лоза. Питата е за зарезан. Правят се листенца, правят се зрънцата, клончета. Грошчетата се правят, като се правят малки топченца и се нареждат в вид на чепка. И на здраве си кажете, руйно вино да се лее, топлина сърца да грее, вино да се лее от старата лоза, песен да се пее, маричак до сутринта, вино да се лее от старата лоза, песен да се пее, маричак до сутринта. Чак до сутринта, вино да се лее от старата лоза, песен да се пее, мари чак до сутринта. Помазва се с яйце и се пече. За Трифон за Резан се приготвя обреден хляб и след като раздадат от него на съседите, слагат залъци от хляба на животните за предпазване на добитъка и на хората от вълците.
Зелник. Традиционната българска кухня е богата на тестени изделия, като много от тях се радват на щедри зеленчукови пълнежи. Едно такова традиционно кулинарно изкушение е самоковския зелник. Особеното при него е, че се нарича зелник, а се приготвя с прас. Характерен е за шопският край и с него традиционно са гощавани кръстниците на прошки на сирни заговезни. Зелник ще правя, самоковски, шопски, понеже съм... Няма баница, това е шопски зелник. Понеже съм от Самоковско, Шупкина. И Цецо да си каже колко пъти съм я била да я научим. Чакаме liko. Сега едно мънка ще сложим отдолу. По нашия край най-много гласи за кръстника, най-голямото ядене е зелника. Сната се ме меси. Викате, моите точи поне служица. Поне служица моите бъде. Иначе е гънало от брашното, но бях. Тя е алергична дитка към брашното. Да, отстрани като баница се слага. Може с яйца, може без яйца. А по-близко решението. Също като баница се слага. Обаче и с масло е хубаво. С кравно масло? Да. И тук да има яйца. Ние забравихме яйца. Не сме, ай. О, да. Да. Който е художник, прави много. Да стане по-хубаво, по-вкусен. Диде. Аз че ви казах, че това за кръстника е най-голямото. Още направо това е като рисунка, много хубаво се получи. Значи това е най-долната кора, нали? Да, това е най-долна. Най-долна. Като по-голяма. Да. Обаче,
Сега пак ще сложим малко олио и слагаме в улицата. По-възрастните преселници от Самоковския край все още го приготвят, като го предават на по-младото поколение. Гергьовден. За Гергьовден се приготвят специални обредни хлябове. Тези пити стопанката шари с пластична окраса от самото тесто, изобразяваща кошара, овце, овчар, овчарска гега и кучета в стадото. Обредните хлябове са предназначени за празничната трапеза, за кошарата и за раздаване за здраве. Пита слънце. Питите слънце са изключително подходящи за прощапулник, кръщене или просто вместо неделен хляб. Питката присъства традиционно на българската трапеза както в делник, така и в празник. Слънцето е символ, зареден с много положителен заряд и е подходящ за оформяне на пити точно в тази форма. Слънчогледова пита. Хлябове се приготвят и при трудови обреди. При първа сеитба, при завършване на жътвата, като се мели от ново брашно, при строеж на къща, кладенец и други. Формите върху тях, като слънце или слънчоглед, символизират плодородие, благополучие, покровителство, предпазване от злини, болести и природни бедствия. В тестото слагам една лъжичка сол, 2 лъжички захар, 2 лъжички олио и 2 яйца. Слагам като на едното яйце, оставам жълтъка, за да помажа питката отгоре. И сега отрязвам от тестото 4 топчици, които трябва да ги разточа и да ги намажа с олио. Ще покрие тавата. Така. Сега правя режа с чашката, за да направя цветчетата. Пак едно пиперче слагаме. И се поставя така. Така. Е това ще да. Питката.
Никулден. За Никулден се приготвя обреден хляб, украсен с риба, изображение на лодка или друг символ, съответстващ на светеца. Обредният хляб може да е с кръгла форма или във формата на риба, нашарена с люспи от тесто.